Първият пристъп, който си спомням, беше на 15 години. Беше просто върхлетя, някакво безобразно главоболие, не знаех откъде идва, не знаех какво се случва. За щастие не бях сама, веднага отидохме в бърза помощ, там бях на системи. Мина за няколко часа тогава, бяха много кратки, в началото винаги така тръгват, кратки. След като мина тази буря, изведнъж грейна слънце и всичко беше нормално отново, докато не дойде следващия пристъп. И започнах да забелязвам, че се засичат с моята менструация. И така започнах да обикалям доктори и те ми казаха мигрена. В началото мигрената на Мая е епизодична. Пристъпите от главоболие се появяват 1-2 пъти месечно и траят по няколко часа. След това се увеличи с годините на по ден, на по 2, на по 3, до 5 дена ми се е случвало. 5 дни в хронична, постоянна болка? Постоянно, това е само един пристъп, от 1 до 5 дена. Те са малко, болката идва на приливи и отливи. Един път в месеца, 2 пъти в месеца, след това изведнъж на всяка седмица. С течение на времето болката става все по-силна. Мая взима съответните медикаменти, овладява ситуацията за известно време, но след това вълната от интензивно главоболие я връхлита отново. И така последните 10 години съм с диагноза хронична мигрена, защото имам повече от 15 дни в месеца с пристъпи и главоболие. Медикаментозната злоупотреба е сериозен проблем при болните с хронична мигрена, като близо 80% от тях приемат медикаменти за главоболие през по-голямата част от месеца. И това е фактор за хронифициране на болката. Така ли е и за Мая? Да, и последните години съм злоупотребявала доста. И се получава един порочен кръг. Ти знаеш, че не трябва да прекаляваш, обаче в следващия момент си казваш само този път, само да мине, защото не мога повече. И така до следващия път. Работодателите те няма как да влязат в положение и е нормално. Един път ще те пуснат, втори път ще те умнят. Същото важи и за отношенията. Когато вече нямаш създадени стабилни отношения, те също се подлагат на изпитание. Не всеки иска човек до себе си с хронична болка. За щастие, Мая намира човека, който я подкрепя и обича. И от 1 година е вече щастливо омъжена. Аз даже не знаех дали ще мога да отида на собствената си сватба. Бях толкова притеснена. Трябваше да се подготвя предварително, да изключа всички стресови ситуации, които може да провокират. И до последно не знаеш дали ще станеш. И ще можеш да се ожениш. В случая при мен всичко мина супер. След като става ясно, че диагнозата на Мая е хронична мигрена, тя опитва и алтернативни форми за лечение. Заминава за Перу, иска да се докосне до магията на духовните практики и шаманско лечение. Перу ми помогна да осъзная много неща, помогна ми да израсна, но за съжаление не ми помогна за главоболието. Има различни начини да се облегчи тежестта на мигрената. Много пациенти се чувстват добре от когнитивно-поведенческата терапия. От всички хора най-много искам да благодаря на моята сестра, защото повече от 20 години тя е тичала и ме държала косата, докато аз повръщам и е била до мене и Ели, благодаря. Сега моят съпруг е много подкрепящ, вече имаме много интересуващи се доктори, които адекватно могат да се погрижат за нас, да ни сложат точната диагностика, точните лечения, да не спират да опитват нови неща. Един човек като мен, страдащ с тази болест, преминава през няколко тежки момента. Единият е физически. Всъщност хората си мислят, че това е едно просто главоболие, а това е една сковаваща болка и всяко едно движение провокира тази болка. Всеки звук, силен шум, остри миризми или парфюм, ароматни храни, ярка светлина, алкохол, глад, стрес, пушек, ферментирали храни, френски сирена, шоколад, цитруси, липса на сън провокират мигренозен пристъп. В такива моменти Мая се затваря в тъмна стая и нейното единствено спасение остава надеждата, че епизодът ще отмине възможно най-бързо. Има и друг аспект, емоционалния, когато живееш този постоянен страх, кога ще дойде следващия пристъп, дали имаш достатъчно лекарства в тебе, ако нямаш, ако си ги забравил, къде е близката аптека, дали там ще ти дадат тези лекарства, дали лекарства въобще ще помогнат. Ние разполагаме с много по-малко време от останалите, защото
знам, 50% от времето ни, свободното ни, то преминава в менажиране на тази болка. Главоболието от тензионен тип засяга 8 от 10 души. Основните фактори, които го предизвикват, са следните: взиране в екрана, обезводняване, силен шум, някои миризми, особено токсични хора, депресия, безсъние, а стресът и тревожността могат да провокират напрежение в мускулите на врата и да усилят главоболието, а също и неправилната стойка. Другият тип главоболие, това е мигренозното. Мигрената всъщност е много повече от една обикновена болка. Хроничното главоболие и хроничната мигрена са един голям медико-социален проблем и влошават качеството на живот на тези, които страдат от тях. Всъщност, всеки пристъп от мигрена е равен на неработоспособност от 2 дни поне. Тежките пристъпи, особено в клиничната картина на една хронична мигрена, увреждат необратимо мозъка.